Към нашия кореспондент в европейските институции Антоанета Николова. Тя е с двама български евродепутати в Европарламента в Страсбург. Андрей Ковачев и Петър Витанов. Тони, здравей! Ти си, любопитно е да разберем наистина какъв е отзвукът след този пряк дебат на Николай Денков с европейските депутати. Защото, доколкото разбрахме от господин Калфин, няма особени коментари в медиите, европейските медии. Да, здравейте. Мои гости са господин Петър Витанов от Левицата и господин Андрей Ковачев от Европейската народна партия. Въпросът от студиото беше, тъй като няма международни медии, които да са се отзовали за речта на господин Денков вчера, за словото му, вашите реакции, да започнем с господин Ковачев, който е пръв до мен. Изключително положителни реакции, защото България има отново демократично, прогнозируемо, проевропейско правителство. Това се отчита в почти всички политически формации в Европейския парламент и с това правителство може да има дългосрочно сътрудничество с другите европейски институции и по важните теми за България. Разбира се, ще повторим и Шенген, еврозоната, използването на европейските средства, продължаването на работата по опазване на външните граници и много други. Енергетика, разбира се, и геополитическите въпроси, свързани с войната в Украина, както и Близкия изток. Останахте ли доволни вашата политическа формация? Остана ли доволна? Чули това, което искаше да чуе? Аз знам, че българските евродепутати имахте среща с него допълнително. Дали сме останали доволни от изказването му или последствие от срещите? Бете впечатленията ви, срещите на премиера в Брюксел и най-вече това, което каза и пред вашите колеги. Ние може да имаме много вътрешни различия, вътрешни противоречия, има места, където да ги изложим. Тук всички трябва да говорим по един и същи начин, защото големите въпроси трябва да се решават от всички нас заедно. И затова по теми като Шенген и други, които са ключови за страната ни, ние имаме пълно единодушие. И затова и вчера казах на тази среща, че всеки един глас от всяка една институция, която идва на помощ тук на нашата работа, е добре дошъл. А тогава, когато той идва от най-високото място, в случая от страна на министър-председателя, от страна на външен министър, той оказва неоценима помощ. Така че ние сме също удовлетворени, че има български глас, който може да бъде чут тук. Допълнително. Имаше ли неща, които Европейската народна партия припозна като най-точни и най-съответстващи? Похвалиха ли го за стабилността, която нашата страна и това правителство в момента гарантира, вие като политическа група? Мисля, че категорично ясно показахме, а и след това имахме и отделна среща с вицепремиера госпожа Мария Габриел. Това е един тандем, който е в полза на българските граждани, в полза на България и Европейската народна партия подкрепя българското правителство. Аз искам да ви питам и двамата. Тази сутрин усъмнахме с една интересна новина. Шенген е, така да се каже, приоритета на съществуващата коалиция, не коалиция, както искаме да я наречем, но все пак това е управляващо мнозинство. Според вас, резултата от холандските избори може ли по някакъв начин да повлияе и малко да забави темпото, т.е. песимисти, оптимисти, какви са настроенията в момента? Реалисти, поради това, че виждаме календара. Нидерландския парламент ще се събере на 5 декември за първото си заседание, или на 6 по-точно декември. Съвета е преди това за вътрешни работи. Дали ще успеят по някакъв начин да вземат решение, ми е трудно да прогнозирам, но според мен е много трудно. Как ще реагира на това решение пък Австрия също трябва да видим, но ние подкрепяме и работиме и с двете държави, с техните представители тук в Европейския парламент за това България и Румъния да бъдат колкото се може по-бързо в шенгенското пространство. Сега се чу отново старата идея за двуетапното възможно приемане. Първо с въздушни граници, после с сухопътни граници. Всичко е все още отворено. Подкрепяме всички усилия и ние, включително в нашите политически формации, работиме с нашите партньори от съответните партии в Нидерландия и в Австрия, където те са управляващи, за това да
променят тяхното решение, знаеки, разбира се, че пък техните политици ни казват, ние пък трябва да бъдем избрани от нашите гласоподаватели, за които пък темата миграция е много важна. Затова и българското правителство прави всичко възможно да покаже, кани техните експерти да покаже как ние се справяме с трафика на хора, с нерегламентираното преминаване на границата, доброто сътрудничество с Република Турция, с Сърбия, двойно повече са увеличени и Frontex офицерите, които са на място. Ние си вършим работата очевидно, но само да подсетя, че да припомня, че неочаквано с много добър резултат в сравнение с останалите фарти се представи Герт Велдерс, чиято крайно дясна формация твърдо застава на антиимигрантски и антиислямски позиции. Франс Тимерманс, комисарят, архитект на зелената сделка, не се представи така добре, както се очакваше. Така ли е? И защо според вас надделя темата антиимиграция и антиислям по-скоро, отколкото зелена транзакция, преход към зелени енергии? Това, което се случи в Холандия, в Нидерландия вече, е обезпокоително, дотолкова доколкото една формация, която е крайно дясна, която е, бих я нарекал, хомофобска, защото тя е расистка по своя характер, антиислямска, антимигрантска, спечели първото място и ще трябва да се съобразяваме с нея. Това е неприятно за от една страна за Европейския съюз, защото според мен такива радикални формации не помагат на Съюза като цяло. Става дума за петата икономика в Европа. От една страна това само показва недоверието в политическата класа от страна на холандските граждани, защото след 12 години управление на Марк Рюте, сега махалото отива крайно дясно, което е неприятно поради две причини. Първо за България, защото сякаш този прозорец от възможности, който имахме за Шенген, ще се затвори. Предвид факта, че тема номер едно на тази партия на свободата, както се назовава, е прекратяването на миграционните потоци. Така че няма как да не сме разочаровани. Колкото до Тимерманс, все пак е втора политическа сила, този ляво-зелен блок. Проблема е, с Тимерманс, според мен, ще да бъде и е приятел на България, включително и на Борисов, ако трябва да бъдем откровенни. Но там поне има ясен ангажимент от страна на Тимерманс за приемането на България в Шенген. Тоест, това ще даде допълнителен положителен импулс. Няма да се случи, макар че е втори. Там партията на Рюте, госпожа Зегериус, тя е на трето място, Петър Ромцик е на четвърто, т.е. дори да заобиколят Герт Вилдерс, който е победител, най-вероятно ще се очертае един по-скоро десен блок с участието на Тимерманс сам. Ще има дълги преговори, очевидно. Има една вълна в Европейския съюз след избора и в Словакия, преди това в Италия, сега и в Холандия, които ще накарат тук в Брюксел, в Страсбург или в другите столици да се замислим, особено когато знаем, че през юни месец до година ще има нови избори и ще се направят нови формации. Това беше от Страсбург. Благодарим ти, Тони. Наистина е така. Съгласна съм с заключението ти, че се оформи една такава тенденция. Тя не е от тези избори само в Нидерландия. Проследихме го и преди месеци и година в други държави от Европейския съюз. Благодарим ти. Сега, уважаеми зрители, спираме до тук с дебатите в Европарламента и Шенген. Ще продължим темата малко по-късно и с анализаторите тук в студиото. Реклама и поглеждаме към парите за до година. Бюджет 2024.